Здравейте, ние сме три значките. В момента сме седнали на неудобните столове на Руманица и Енчев. Те просто са ужасни. Мислите, какви се представляват за рапъри или за шоумени? Ние сме по-добри шоуменки от тях, да знаете. И скоро ще ви го докажем. Надежда, къде са ти пръстените, ма? Или къде са ми?